Дойде една от най-добрите лекции, които мога да дам някога, и съм му заглавил основата на праведния. Пасторката каза нещо много важно в началото, като говори за двете къщи, които се построяваха. Каза, че един човек построил една къща върху здравата канара, а един до комшията му построил къща върху пясък. И каква е разликата? Кога се пролича качеството, кога се пролича разликата? Не по външния вид, защото аз съм сигурен, че онзи, който построи къща си върху пясък, и той направил външна фасада, и той буди се къщата отвътре, и той сложи най-хубавите мебели отвътре, но основата е в проблема в основата. И нека да ви кажа, основата се дири, знаете ли кога? Като дойде бурите и ветровете. Сирече, всяка работа се изпитва с бурите, проблемите и ветровете. Нека да ви кажа, че когато самият дявол стигна до Бог в книгата Йов, Бог каза: ти видя ли моя син, моето чадо Йов, колко е безгрешен, колко е правдив? И дявол отговаря нещо много силно. Казва: да, неговата къща е хубава, нека да ударим в основите. Дай да му вземем всичко, дай да го оставим болен, да дойде бурите и ветровете върху него и да видим неговата къща дали ще падне. И той го удари в децата, удари го в къщата, удари го в бизнеса, взе му здравето и накара жена му да тръгне против Йов. Нека да ви кажа, Йов беше ударен в основата, но Йов не похули Господ, защото неговата къща беше съградена върху него. Не върху богатството, което той имаше. Не върху голямата къща, която той имаше. Не върху бизнеса, който той работеше. Не върху децата, които той имаше. Не върху съпругата, която Бог му е дал. А основата на неговия живот беше самият Господ. И аз ще започна поредица да говоря за твоята основа и най-вече за семейство. Ще прочета един от моите любими стихове. Псалом 11. Ако нямате Библии, моля да видите стените. Аз ви препоръчвам другата седмица, когато дойдете на църква, носете си химикал и тетрадки, защото ще бъде с лекция семейство. Ще оставим вяра, чудеса, ще оставим нещата, ще говорим по-практично и нека да ви кажа, ще настъпвам по мазоли. Ще боли. Ще боли. Но нали знаеш, понякога, за да изкараш един куршум от тялото, трябва да боли, да бръкнеш в раната. За да изцелиш някакъв орган, трябва да режеш първо. За да направиш някакви там операции, да изчистиш лошото. Така че по някой път да боли има за цел да изцели. Така. 11 глава ще прочета от 3 стих. Си казва нещо много силно. Така, преводът е лош. Нека да прочета от Кой има Библия хартиена? Дай да прочетем от нея. Колко от вас имате превод от Библия хартиена? Така, нека да го чета аз. Псалом 11, 3 стих се казва така. Ще разберете разликата между преводите. Казва така: защото основите се разориха, удариха. Казва, основите се удрят. И следващия стих казва: а праведния какво може да направи или какво може да извърши? Има ли тук хубав превод? И тук ли е основанията? Основите. Казва, когато основите се ударят, какво може да прави праведния? Ако основите се удрят, ако основите се разориха и се удариха, праведният какво може да направи? Пита Господ и отговор е нищо.
Ако твоите основи се удрят, ако и да си праведен, какво можеш да направиш? Нищо. Казва, ако твоите основи се ударят, ако да си много праведен, ако да си много богобоязлив, но ако те се ударят, какво можеш да направиш? И аз съм тук сега да ти кажа, че твоите основи, ако се ударят, ще боли. Но какво можеш да направиш? С други думи, всичката, когато основите се разрушават, какво може да направи праведния? Ако твоите основи почват да се рушат, какво може да правят праведния? Видях през живота си пасторски семейства да отпадат и пастори да се отпадат от служенията. Знаете ли защо? Заради основите. Видях пророци да се връщат към света. Знаете ли защо? Заради основите. Видях добри хора, праведни хора да се отиват към света, към пиянство, към света. Знаете ли защо? Заради основите. Видях много хора с дарби да си отиват от църквата. Заради основите. Че целта на дявола в това последно време е да те удари некъде да е, а в основите ти. И ако погледнеш добре, каква е моята основа? Какво ме държи мене тук? Ако затвориш очи и си помислиш какво е ценно за тебе, ще разбереш, че става дума за семейство. Че ако твоето семейство е ударено там, че ако те удари в партньора ти, че ако те удари в децата ти, че ако те удари в жена ти, или в майка ти, в баща ти, ако те удари в сестра ти или брат ти, плътският ти брат, какво може да ти помогне? Отговори нищо. И в това последно време целта на дявола да удари некъде да е, а в семейството. Твоята основа е твоето семейство. Знаете ли колко хора идват на църква и са щастливи в църква, но когато се приберат в къщи, е мъчение. Мъчение не защото няма какво да ядат и да пият. Не защото няма какво да обличат и къде да отидат. Мъчение защото няма мир. Няма единство. Няма разбирателство. И нека да ви кажа, когато няма мир, няма единство, няма разбирателство, крайната лоша цел на дявола е да няма любов. И когато няма любов между партньорите, стига се до там, ами аз искам да се разделим. А ти си праведен. А ти постиш. Ти знаеш Словото. Ти четеш Библията. Ти идваш на църква. Ти се молиш. Ти познаваш Господ. Ти имаш дарба. Ти можеш да проповядваш. Можеш да си пастор. Можеш да си хвалител. Можеш да си разпоредител. Можеш да си даваш десятъка. Можеш да ходиш на групи. Можеш да ходиш в библейско училище. Можеш да правиш всички тия куп неща. Но ако твоите основи се ударят, нека да ти кажа, ще ти бъде много зле да си тук с мене и да се усмихнеш, докато душата ти плаче. Ще ти бъде много трудно да дойдеш на църква и да видиш там до тебе има седи една двойка, която се хванаха за ръце. За тебе се обръщаш, виждаш друг човек, който прегърнал жена си, а ти си сам. Това боли. Това боли. Там се пречупваш. Там започва да показваш себе си. Там започва да разбираш колко си слаб. Започва болката да те задушава. Започва сълзите да стоят зад очите ти. Започва да се държиш неадекватно. Започва да се държиш необикновено. Ще търсиш утеха в пастор. Търсиш утеха в пасторката. Ще търсиш утеха в някой друг брат или сестра. Ще търсиш утеха до някаква сестра, която може да те разбере. Или може да те разбере някакъв брат.
защото пастора не винаги тук и не винаги може да бъде с тебе и понякога път се сърдим за това. Но нека да ти кажа, боли, мъчиш се, тежко е. И понякога път, идвайки на църква, ти не искаш тя да спре, защото се чувстваш щастлив. И не искаш да се прибереш вкъщи, защото отново ще чуеш думи, които не трябва да чуеш. И ще видиш ситуации, в които ти не трябва да видиш ситуации. Затова моят въпрос тази вечер, този следобед е, ако твоите основи се ударят, ти какво би направил? Виждах пред себе си изградени семейства, изградени хора, които се обичат, рухват. Виждах здрави връзки да вехнат като лист. Виждах мъже, които пренебрегват жените си, жени, които пренебрегват мъжете си. Виждах неразговор между семейството, несподеляне в дома. Виждах много неща, които се случват там. И нека да ти кажа, винаги дявол се опитва да ти каже, че ти не си виновен или виновна. Което не е така. Когато има война между две страни, има неразбирателство от две страни, не си мисли, че ти си невинната и виновния и тя и той и тя и така нататък. Ти също си част от тая война. И ти си е предизвикал с нещо. Ти си е създал по някакъв начин. Ти си е направил. И знаете ли какво? Дявол винаги се опитва да ти каже следното. Ти си жертва. Твой партньор не е за теб. Не трябваше да бъде за теб. Не трябваше да бъде твой. Този човек не трябваше да бъде за тебе. Ти трябваше да заслужаваше по-доброто. Ти трябваше да вземеш някаква друга или някакъв друг, който ще разбере, който ще те обича, който ще те прегърне, ще разбере. И знаете ли какво? Това е защото капризите, които са в нас, те искат да бъдат изпълнени. И нашия критерий за любов трябва да бъде покрита. Защото любовта на мъжа е друга, любовта на жената е друг, любовта на децата са други. И нека да ти кажа, започвам с това да говоря, защото здравото семейство са здрава църква. Че ако тук не идваш ти със здраво семейство и ако не се опиташ да го направиш здраво, или ако си в процес, защото има различни ситуации. Има в процес, има хора, които те първа заздравяват семействата си. Има хора, те първа, мъжете им не са в църква или жените им не са в църква. Те ще се опитат да ги докарат. Но нека да ви кажа, на тези, които искат да докарат партньора си до Бог, аз съм тук да ти кажа, не се отказвай. Не се отказвай. Не се отказвай. Не се отказвай да докараш партньора си до Господ. Ти си просто в процес и ако днеска си сам или сама, то другата седмица ще бъдеш с него или с нея. Аз вярвам в това. Но ако ти си в църквата с партньорът си, а вкъщи не си, не се отчаивай. Там трябва да промениш някакви неща. Нека да ви кажа следното. Дявол иска да даде в твоето семейство. И най-честият проблем е, знаете от какво? Че онова нещо, което се нарича семейство, е повече от църква. Нека да чуем това. Това е силно. Семейството е по-силно и повече от църква. Някой път, знаете ли какво си мислим ние църквата? Ние църквата сме тук събрани, това на тук на едно място и това е църквата и трябва тук да съм миля и да си сложа маски. Но като се прибера в къщи и да не съм същия или същата, нека да ти кажа, църквата е в къщи, не е тук. Не знам на кого говоря. Църквата е в къщи. Църквата е вкъщи.
тук не е църква. Че ако вкъщи не е църква, и тук няма как да бъде църква. Но ако вкъщи е църква, семейство, тук ще бъде църква, семейство. Че ако в църквата ти не можеш да помогнеш на партньора си, съжалявам много, как ще помогнеш на този брат, който е за тебе? Че ако вкъщи ти не можеш да вдигнеш една чаша, една чиния да измиеш, да помогнеш на жена си, да помогнеш на мъжа си в дадена сфера, ти не можеш да помагаш на никой тук. Че ако вкъщи ти не си онзи, който да те боли за това и да кажеш, това са моите деца, нека да ги пазим, нека това така, нека да има ред, нека да има час. Че ако вкъщи не спазваш час за хранене, не спазваш час за вечеря, не спазваш час за общуване, че ако вкъщи ти не си заедно с твоето семейство, нека да ти кажа, в църквата един път ще идваш на време, втори път ще закъснееш, другия път няма да дойдеш, третия ден ще дойдеш на половината на службата, четвъртия път ще идваш първи и ти ще объркаш цялата система, защото всичко и в работното място, и в църквата, тук на това място, и в заведението, което пиеш кафе. Всичко това е огледало на вкъщи. Всичко огледало на вкъщи. Аз мога да бъда хубав работник в работното си място, само когато съм хубав партньор в семейството си. Аз мога да бъда добър брат, добра сестра в църквата. Аз мога да бъда успешен в служение в църквата на някакви хора. Аз мога да бъда тогава, когато съм успешен вкъщи. Аз мога да възпитавам тебе, мога да ти говоря за Господ на тебе, мога да се моля за тебе, само когато моите деца са възпитани от мене. И Господ го казва. Първо да управлява добре домът си. Защото много служители, които служат и ти говорят за семейство, и ти казват, трябва да обичаш онзи, трети, пети и шести. Добре, съжалявам много, ма това вкъщи ли започна или от тук? Защото ако започна тук тая вечер, или той след обед тук с вас, съжалявам много, аз съм неуспешен човек, аз ви лъжа. И ако аз стана да пея, или да гледам нещо в църквата, да подреждам столовете, тук в църквата ми, вкъщи подреждам ли столовете? Или ги ритам с крак? Защото ако ги ритам в крак с вкъщи, ще го направя тук и ще го направя на работното място. Че ако в къщи аз не мога добре да се справя с моите неща, ами съжалявам много, шефа, как ще повели цялата кампания да управляваш? Ти ще я съсипеш. За това, когато ти карат на интервю, те питат, женен ли си, омъжен ли си? Омъжна ли си, женен ли си, къв си, откъде идваш, семейство, деца, колко, ходят на училище, какво образование имаш? Защото те искат да знаят как се справяш в къщи. И тогава ти кажат, той е статут добре. Този човек ми се отвижда отговорен. Ела да работиш. Но и в църквата е по такъв начин. Църквата на Господ е, за да дойдеш да служиш някъде, твоята основа трябва да бъде непоклатима. А основата, която аз трябва да имам непоклатима, е да представя себе си добър. Като какъв? Като съпруг, като баща. Тогава като брат в църквата. И най-накрая като пастор. Че ако аз не съм добър баща, ами аз не мога да бъда добър пастир. Ако аз не мога да бъда добър партньор, ами аз не мога да бъда добър брат. Ви представяте си, ако аз лъжа жена ми, ами колко ми струва на мен да ви лъжа и вас? Които се виждаме от неделя на неделя. Вие представяте ли си, аз ще лъжа жена ми, която обичам и която съм се посветил на нея и на децата ми, ами вас ще ви лъжа, когато си искам. Вие представяте ли си, ако аз вкъщи не уважавам, аз каква работа им с вас да ви уважавам? И обратното, то не е само за пастор, да кажете, той сега за себе си говори. Чакай, това става въпрос за тебе. Това става въпрос за всички. Защото християнството, когато не е било в сгради, знаете ли къде е било? Семейства.
И вярата, която ние сега практикуваме, евангелската вяра, която ние обичаме Христос и тук сме заедно и се молим и чуваме слово от пастира, той е бил първо вкъщи. Защото я си представете, има декрет от Белгия и казва: спираме всички църкви, спираме всички служения, спираме всички пастири, спираме всички проповядвания. Къде е твоята църква? Вкъщи. Затова никой не може да спре църквата. Но въпросът, знаете ли къде е? Че има много неща, които не съвпадат с това, което Библията ни казва. И че ние в браковете си слагаме своето его. Слагаме си своите неща. Слагаме се моите критерии, моите изисквания. А именно моите критерии е, че когато аз обичам съпругата ми, тя трябва да ми прави това, защото я обичам. А Бог знаете ли какво казва? Че ако обичаш, тая любов покрива множество грешки. И жените казват: аз обичам моя съпруг, аз му подарих толкова много деца, подарих ми младостта си и така нататък, посветихме се на вярност. Тогава, той е длъжен да ми прави това. Не, ако ти го обичаш, твоята любов покрива множество грешки. И едно разбрах, понеже гордостта е в партньорите, и по-точно в мъжете, които сме ние, и ние не можем да си признаем, че обичаме жените си, не можем да кажем на жена ми, че те обичам, аз те обичам, миличко, не можем да го кажем това, защото ние сме мъжкари, мъже сме, не може да плачем, не може да признаваме, не може да кажем, че се обичаме, не може да кажем това, защото ние имаме мъжко достоинство. И когато имаме мъжка гордост, мъжко достоинство, ние не го признаваме на жена си. Нека да ти кажа, ще е много трудно да кажеш в църквата, когато отиваш, на някакъв брат да кажеш: аз те обичам, братко. Ще ти бъде много трудно да кажеш на пастира: пастир, аз те обичам. Ще ти бъде много трудно да кажеш на Господ: Господи, аз те обичам. Ще бъде много трудно тогава. И знаете ли какво? Когато вкъщи аз не мога да общувам с партньорът си, когато аз вкъщи не мога да кажа на съпруга си това, което чувствам и мисля, когато вкъщи не мога да съобщавам на жена си това, което мисля и моите планове, нека да ти кажа, ще го направя в църквата. Ще дойда в църквата, ще си хваля някаква сестра или някакъв брат, ако съм мъж, ако съм жена, ще си хваля някаква сестра, ако съм жена, да си оплача болката с нея и ще й кажа: сестро, аз с мъжа ми не сме добре, имаме проблеми, той не ме разбира, аз не го обичам вече, аз трябва да се разделя с него, децата ми това ще направят. А другата сестра, която чува това, което ти разказваш, тя ще го съобщи на друга сестра, която е част от църквата. И другата сестра ще го разчуи с другата сестра от църквата. И другата сестра ще го разчуи с третата сестра от църквата. И накрая ще стигне до тебе и ще кажеш: аз отказвам от тая църква. Не е за мен. Не, тя е за теб, но ти си объркал приоритетите. Приоритетите е, че аз, ако имам нужда да споделя с някой, ще споделя с партньора ми. И ако партньорът ми не ме разбира, ще отида до пастора, до пасторката, ще кажа: нека да разговарям с тебе. 70% от хората от църквата си отиват заради тези неща. Защото има изтичане на информация и грешна информация. Защото с личното пространство на хората се злоупотребява. Защото с твой личен живот, който ти си го споделил на някой, си го чуваш от другаде. И си кажеш: бре, нали сме сестри, бе? Или нали ми е брат? Брат, ама силното с пари. Затова приоритетите се изчисляват. Има библейски ред. Каза Словото, че ако някой боледува, нека извика църковния презвитер. Не да хване сестрата или брата. Има църковни принципи, които трябва да се спазват. Има правила, които ти трябва да ги се движиш по тях. Има неща, които се движиш. Защото ако ти не правиш нещата според принципите на Словото и според тия неща, които Словото казва, ние имаме грешна основа. И като се удари основата, нищо друго не може да се направи. Късно е. Нека да ти кажа, че споделянето в семейството е една от големите проблеми днеска в нашата общност. Има много малко споделяне. Има много малко информация. Има много малко общуване. Има много малко прекарано време с мъжа и с жената. Има много малко прекарано време
има много малко прекарано време. Това е само да кажеш, Господи, аз те обичам, обаче нямам време за Тебе. Не мога да се моля, нямам време. Не мога да идвам на църква, нямам време. Не мога да постя, нямам време. Не мога да пея, нямам време. Не мога да чета Словото Ти, нямам време. Ама те обичам, Господи. Това е да нямаш време с нещо, което обичаш. Това е невъзможно. Аз не мога да повярвам. Опитвам се да вярвам. Когато един мъж или жена ми каже, аз обичам мъжа си или жена си, но нямам време за него или за нея. Аз се опитвам да повярвам, че наистина този човек обича другия. Защото, вижте, не разбирате, когато ти обичаш да играеш в футбол, ще си вземеш отпуска и на дъжда ще отиваш да риташ. Не разбираш, че когато ти обичаш мотора си, ще си идваш на работа и до 2 часа вечерта в гаража ще го лъскаш, да може утре да ти е готов. Ще си го снимаш, ще си го пазиш. Не разбираш, че когато ти обичаш колата си, не ти си иска да следиш от нея. Не разбираш, когато ти обичаш телефона си, му слагаш протектор, пазиш си го, слагаш си го в джоба, пазиш го да не падне, защото хубав ти е, харесва ти си платил цена за него. Аз не мога да си представям, аз обичам кафе, но не мога да пия, защото нямам време. Аз обичам да ям еди си какво, обаче нямам време. И по някакъв път си чуди и си мисля, наистина ли им възможно това, да обичаш нещо, да нямаш време за него? Аз тук искам да докосна темата за жените, защото жените повече време отделят за децата, отколкото за мъжете си. И това мъжете го нараняват. Аз искам да обърна темата за мъжете. Мъжете обичат жените си, но повече време прекарват с колеги и с работата, която те имат, отколкото с жените си. Вижте, това нещо не може да се усетим как дявола ни подкопава основата. И докато минат 1 година, минат 2 години, минат 3 години и партньорът до тебе идва до тебе и ти казва, виж какво ще ти кажа. Аз не мога да продължавам така. Защо? Какво стана? Ами ти нямаш време за мен. Аз те обичам. Аз искам да си сменя. И ти казвам, аз ти гледаш, че не аз с децата съм, ако е жена. Ако е мъж, ще кажа, аз съм на работа. Ако е жена, ще кажа, аз бърша, мия, готвя, чистя, пера. И тогава казваш, аз не съм се оженил за човек, който бърши пера, аз искам теб. И затова трябва да се отделя време и там дяволът те удря. И като дойдеш другата седмица на църква и като чуеш пастора как говори за брак и семейство, жената гледа мъжа и си казва, това е за тебе. А мъжа гледа жената и казва, това е за тебе, чуй. Нека ти кажа, това е за всеки. Това е за нас. Това е за мен, това е за теб, това е за всички. И целта ми е да заздравим браковете си, защото това е основата ни. Целта е да заздравим връзките между нас. Това е основата на всеки един. Целта е да обичаме човека до себе си и да му отделяме време. Е така си губим и децата. Защото нямаме време за тях. Така си губим големите момичета, които станаха по на 17 години и по на 18 години и които имат нужда от бащата да ги прегърне, да каже, много си красива, аз се радвам, че имам такава дъщеря като тебе. И сещам се за една книга, която прочех в младостта си. За един от най-известните евангелизатори в Америка. Той пише една книга от личния си живот, която се запечата в сърцето ми. Когато дъщеричката му беше малка, идваше при бащата и обличаше обувките на майка си. И казваше, тате, какво ще кажеш, как изглеждам? А той затваряше вратата и каза, имам работа, съвещани съм, с брати и сестри съм, тук ще се молим за... Не ме занимавай. И момиченцето гледаше от вратата, бум, портала се затваряше и тя се отиваше. Беше на 7, страна на 8, страна на 10, страна на 12 и тя постоянно идваше с роките на мама и казва, тате, как изглеждам? Постоянно бащата каза, нямаше време за тебе.
И аз съм с църквата, аз съм с колегата, аз съм на вечеря с комшията, аз съм на мотоциклет, аз съм на футбол, аз съм на конско бягане, аз съм на там, но не с нея. И когато момичето стана на 19 години, пастора пише и казва в момента, тя не идва да пита мене как изглежда, а пита батковците, които минават по улицата, как изглеждам. Аз изгубих дъщеря си, защото нямах време за нея. Аз изгубих мъжа си, защото нямах време за него. Аз изгубих жена си, защото никога нямах време за нея. Един от най-големите проблеми на мъжете днес е, че ние мразим да казваме, че ги обичаме и мразим да споделяме с тях. Защото искаме целият товар да го носим ние мъжете, а искаме тях да ги предпазим. Но нека ви кажа, да носиш сам товар не е опция. Не е добра идея. Не е добра идея да кажеш на жена си, ама ти сега не трябва да знаеш тези неща, аз ще ги оправя. Не, ние трябва да ги оправим заедно. Ето затова е жената до тебе, тя е помощник, каза Словото. Нека да ти кажа, че вкъщи всичко това, което става в църквата, е огледало на вкъщи. Че ако тук се сърдя, защото на мен не ми направиха силно кафе, а на сестрата до мен направиха хубаво кафе с много отгоре, с много така пяна и здраво кафе, на мен направиха едно слабо кафе. Той защото вкъщи съм такъв. Защото се сърди вкъщи по такъв начин. Защото се сърди, когато жена ми каже, затвори вратата. Сърди се, когато си каже, жена ми, я изми чините. Сърди се, когато жена ми малко ми притеснява. Сърди се, когато жена ми каже, стига сега с тая кола. Сърди се за всичко това или на мъжа ми. Нека да ти кажа, сърденето не е решение на проблема. Ето това ти казвам, че да имаш здраво семейство е най-ценното, което можеш да представиш в християнството. Християнството не започва от улицата, а започва от семейството. Християнството започва аз, тя, ние, цялото ни семейство. Християнството ти говори как се съгражда семейството, християнството ти говори как да почиташ майка си, баща си, християнството ти казва как да обичаш жена си и какво ще остави заради нея, християнството ти казва като жена ти каква част от семейството си. И ако християнството не живее в дома ти, и ако Господ не е в основата на твоето семейство, рано или късно ще дойдат проблемите, ще дойде безпаричието и ще почне да се караш с мъжа си. И ще му каже, че той не е кадърен, да погледа, да те гледа тебе и децата ти. И ще каже, ти си некадърник, не си като онзи сестра, оная брат, онзи там. Ти не си като нея, ти не си като него. Виж него там, виж той как се справя. Виж брат ти, виж сестра ти. Виж братовчетка ти. Ти не си като нея. Ти не си като комшийката или като комшията. Ти не си като тая. Ти не си като онзи. Защото това, което ние правим, е пагубно. Че всеки такъв разговор с човека, който обичаш, ти нанася травма в душата, която ти трябва години наред да я премахнеш, да я забравиш, да изтриеш. И когато идваш на църква, идваш с една голяма рана в душата. И ти имаш нужда някой да те обгрижва. Някой да те прекърне. Някой те разбере. И когато никой не те разбере в църквата, ти си отиваш. И казваш, не ме разбраха. Не съм разбран. Не съм ценен. Не съм уважаван. Нека да ти кажа, ценен си. Ти може да не си ценен от църквата и от братите и сестрите. Но ти не си тук в клуб на душевно болните. Ти си в църквата на Господ, където ти трябва да му се покланиш и да търсиш Него, Той да те разбере, Той да ти помогне. Ти не си в някаква психиатрия, в която ти трябва да излезеш душата си и някакъв психиатър да ти помогне. Ти не си в някаква лечебница, която да ти дадат лекарства за твоите травми, болки. Ти си тук да търсиш царя
и царя да се грижи за тебе. Царя да ти помогне, Бог да ти помогне, Бог да бъде с теб. Не чакай, не имай, не дей да имаш някакви очаквания от някоя сестра и брат в църквата. Ще бъдеш разочарован. Бог е този, когато ти имаш нужда. Той трябва да бъде центъра на живота ти. Днес в църквата има травми, има депресии, че хората заради семействата си отидоха от този свят, че мъжете, защото знаят, че жена му прави някакви неща, които на него не е окей, човека се е натъжил, разболял се и си отиде. Че жената е разбрала мъжа, че изневерява и че прави неща, тя си навлече върху себе си много болести, от притеснения, от товари, от депресии. И след 2 години тя си отиде. Че нека да ви кажа, всичките серийни убийци в този свят са продукт на домашно насилие. Всички са продукт на това, че мама беше пребивана от тати. И че когато тати беше на работа, мама докарваше чичковци. От това, че тати се прибираше пиян и носеше със себе още 2 жени, след които мама се затваряше в стаята и плачеше, а аз отивах при нея, прегръщах. Това е следствие, в което травмира не само мъжа и жената, но той става своят крайен отпечатък върху децата. А ние обичаме Господ всички. И ако това се удари, какво може да прави праведния? Какво може да прави праведния? Отговори, нищо. Отговори, нищо. Би ли могъл да бъдеш щастлив с дарбите, които Бог ти е дал, но да си ударен в семейството? Би ли предпочел да имаш дарба да изцеляваш или да пророкуваш, или да водиш църква, да си на пастора на мястото, или да водиш 2000 човека в Гент, в Зелзате, в цяла Белгия, но докато в семейството си ударен? Би ли предпочел да спечелиш от лотарията, да имаш един куфър с пари, но в семейството да бъде ударен? Би ли предпочела ти да имаш всички тези луксове, да караш Ройс-Ройс и да имаш най-скъпата вила в Белгия, но да си ударим в семейството? Нека ви кажа, че нищо това не може да сравнява това да се пребереш вкъщи и да има човек до тебе, който те разбира, който те обича, не с перфектността си, а с грешките си. Не с това, че мъжът ти е най-добрият манекен и най-добре изглеждащият, а с това, че мъжът ти има шкембе, има малко подвиснали ръце и малко му е бяла брадата. И не говори много добре и не е много симпатичен, но има сърце за тебе. Би ли обичала жена си, която се е променила с времето, когато се оженил за нея, беше красавица, но тя ти роди 1, 2, 3, 4, 5 деца, но сега е с корем и сега не е оная млада жена, която ти виждаш по улиците и трябва да обичаш такава каквато е. Би ли го правил? Би ли обичал човек, който не е перфектен? Защото нека си признаем, тук няма перфектни. Нито в душата, нито в духа, нито по външен вид. Но аз не обичам жена ми, защото тя е най-перфектната. А защото Бог ми я подари на мене и защото тя е жената, която се родила за мен. И тя съм аз. А аз съм тя. И колкото да не ми се иска,
И колкото на тебе да си кажеш, ама аз заслужавах Арнолд Шварценегер. Не, ти заслужаваш това, което до тебе. И това ти определи Господ за тебе. Това е твой предел. Притчи говори много за това. Притчи говори, ако четете притчи, притчи е книга, която говори майката. Четете всичките притчи, ще разберете, че това са думите на майката. Майката говори към децата си. Не мислете, че притчи е книга на мъдростта и там се говори само за мъдри поговорки и някакви изказания. Не. Притчи е майката говори към децата си, към синовете си. И майката казва притчи към сина си. Сине мой, послушай съвета на майка си, защото ще си щастлив. Не дей да отиваш при чуждата жена. Защото чуждата жена стои по площадите. Отворила вратата си, а мъжът й отиде на работа. И тя с очите си, намигайки, казва на минувачите: влезте в домът ми. А да обичаш жената на младостта си. Днеска пастор ни говори за какво е вяра, кой е Христос. Не говори догми, не говори някакви дълбоки неща, не говори хубаво слово, не говори добро, привлекателно слово, че Бог ни благославя, че Бог ни изкарал там, че Бог ни даде това и това и това, Бог ни е дал това и това и това. Нека ви кажа, казах ви, ще боли. Но той е с цел да се лекуваме. Защото болести, които ни натрупваме, те започват първо от притеснението. От притеснението за детето ти, за мъжът ти, за жената ти, за майка ти, за баща ти. Притеснението за това, че идват сметките, а мъжът ти не си намерил работа. От притеснението за това, че ти сам работиш, а жената ти вкъщи седи, нищо не прави и ти не можеш да сплатиш всичките сметки. Притеснението за това, че ние не сме единни в домовете си. И затова казвам притчи: обичай жената на младостта си. И с нея да се радваш винаги. Казва, а чуждата жена ще видиш, че е красива. Но казва, краката й са големи и са хубави. Но те стигат чак до ада. Защо до ада? Защото тя не е твоя. И затова едно от големите заповеди, които Бог е казал, да не пожелаваш нищо на ближния или на ближната. Нищо негово или нейно. Семейството трябва да бъде съкровенно, трябва да бъде свещено. И знаете ли какво? Ако съпругът ми или жена ми е невярваща и не е дошла още в църквата и не е приела Исус за свой спасител, нека да ви кажа аз какво ще направя, ако тя не е такава. Аз ще бъда такъв, какъвто Библията ми казва. Ако аз съм мъж, аз ще обичам жена ми, ако и да е невярваща. Аз не я обичам, защото тя е невярваща. Не я обичам, защото тя е вярваща. Аз вярата й не променя моята любов към нея. Аз не ме променя моето отношение към мъжа ми или към жена ми, защото той не идва на църква. Не може да му дам условие да кажа на жена ми: или те обичам, или идваш на църква. Или съм с тебе, или се развеждам, защото не си в църквата. Не, това ти учи Библията. Че ако тя не иска да идва на църквата, или той не иска да идва на църквата, ти трябва пак да го обичаш. Пак да я обичаш. И знаете ли какво? Моята любов, която Бог ме учи да правя към нея или към него, ще бъде да покрива неговите грешки. И ще се опитам раните, които той ми е нанесъл или тя ми е нанесла, аз да ги излекувам с Господ. Нека всички да затворим очите си. Затвори очите си. Искам да си спомниш за всичките рани, които твоят партньор ти е нанасял.
Вижте ли колко лесно да се изпомни за тях? Защото ние не мога ги забравим. Защото не сме се излекували от тях. Те веднага излизат, без да ги извикаме, без да се чудим, да ги мислим къде са в архива. Не, те са винаги на първите щандове. Докато си мислим за тях, ние веднага ги изкарахме. Той ми е казал това. Тя ми е казала това. Те са там. И сега ще ти кажа, затвори очите си. Искам да си спомниш за това, което Бог ти е казал, че Той е Бог, който ще поправи дома ти. Той е Бог на семейството. И Бог, който мрази развода, мрази напускането. И нека да ти кажа, че трябва да намерим сили в името на любовта, която Бог ни каза да направим към съпругите си и към съпруга си. Да се съединим с Него. Да се съединим с Него и да бъдем едно семейство. Една плът. Искам да ти кажа нещо. Аз съм малко по-друг вид проповедници. И да ви кажа честно, много не ме притеснява много да говоря за това. Но нека да ви кажа следното. Най-големите проблеми, които идват в семейство, те винаги започват от интимността във връзката. Интимността във връзката е най-големият проблем днеска в този свят, който живеем. Интимността е оная част от Светая Светих във връзката между мъж и жена. Светая Светих, познанието към Бога, минава първо от връзката между един човек и друг човек. И знаете ли какво? Знаете ли какво казва Павел? Казва, когато един мъж се съвкупява с една блудница, той става блудник. Павел казва така, ако един мъж има връзка с една блудница, той става блудник. Нека да ви кажа обаче обратното. Когато един мъж, който е блудник, се съединява с една жена, която е свята. Знаете ли какво казва Библията? Жената освещава мъжа си. Вижте ли колко по-силно е това, че една жена идва на църква, мъжа не идва. Вижте колко е по-силно това, че когато един мъж идва на църква, жената не идва. Тогава казва, чрез акта на любов, казва, ако аз отивам на църква и моята жена не идва на църква, чрез акта на любов, аз освещавам нея. Нека да ви кажа, ако вашите половинки идват на църква, те се освещават чрез вас. Чрез вас. Това е светлината в дома ви. Нека да ви кажа, че Захей спаси целият си дом, защото той носил светлината. И Христос каза на Захей, Захей, дойде спасение в дома ти. И защо не си мислете да напускате мъжете си и жените си. Това е зло. Но намерете начин да се спогодите, намерете начин да има баланс, намерете начин да четете Словото на Бога и да ги приложите в дома си. Защото аз, това, което искам да ми направи жена ми на мене, това иска тя, аз да направя за нея. И правете това на мъжете си, това, което искате те да ви направят на вас. Правете това на жените си, това, което искате те да направят за вас. Направете го, защото това е библейско. И нека да ви кажа, аз няма да спра да говоря за семейство, защото от семейството се развалят цели църкви. Цели църкви се съсипват, защото в семейство не е окей. Цели църкви се съсипват, защото не сме разбрали истината. Истината е щастието в една двойка. Нека се справим всички заедно. Халелуя.